Тихомир Иванов не успя да завоюва отличие в скока на височина на европейското първенство в Рим. Той остана извън зоната на медалите. Победител в дисциплината с рекорд на шампионата стана Джан Марко Тамбери. Ясна Петрова завърши 28 на 10 000 метра. На финалите присъства президента на Италия Серджо Мутарела. Той наблюдава състезанието с председателя на европейската атлетика Добромир Карамаринов.